Утре в Генералното посолство на Република България в Ниш ще се състои заседание на Комисията по информиране при Националния съвет на българското национално малцинство. Членовете на комисията ще разискват актуалното състояние в сферата на информирането на български език от страна на малцинствените електронни медии, радиотелевизия Босилеград и радиотелевизия Цариброд, както и състоянието в издателство Братство. На заседанието, освен членовете на комисията, ще присъстват и главните редактори на радиотелевизия Босилеград и Цариброд, председателят на управителния съвет и директорът на Братство, както и председателят на Националния съвет Владимир Захариев и посланика на Република България в Белград професор Ангел Димитров. Градушка нанесе сериозни щети върху дърветата, градините, ливадите и нивите в село Гложие. Местните жители на селото казват, че стихията в неделя около обяд продължила не повече от 10 минути, но последствията са видими. Остава Общинската комисия за бедствия и аварии да извърши преценка на щетите и да отправи доклад до републиканските компетентни институции за евентуални обезщетения. С проекта на Просветното министерство безплатни учебници за 2015-2016 година ще бъдат обхванати общо 347 ученика на основното училище в Босилеград. Това е бройката ученици от 2 до 8 клас, от които 264 са учениците, които ще получат 100% намаление, 83 50% и 102 ученика, чието молби са отхвърлени. От основното училище заявява, че 100% намаление не означава получаване на безплатен комплект учебници, а ваучер във размер на 4000 динара за учениците до 4 клас, за петокласниците и шестокласниците отстъпка от 6000 динари и за 7 и 8 клас по 8000 динари. 50% отстъпка означава ваучер за закупуване на учебници във размер на 2000 динари за учениците до 4 клас, 3000 динари за 5 и 6 клас и 4000 динари за учениците 7 и 8 клас. С проектът са обхванати най-вече учениците от социално застрашените категории и деца без един или двама родители, уточняват от основното училище, добавяйки, че и следващата учебна година ще бъдат използвани старите учебници от тази учебна година. Що се отнася до липсващите учебници на всички ученици, те ще бъдат закупени и предоставени от общинската хазна, заяви кмета на общината Владимир Захариев. В тези трудни времена, когато родителите са застрашени от финансови затруднения, ще направим всичко по силите си да подсигурим липсващите учебници на всички ученици, прецизира Захариев. В сряда на 20 май започва изплащането на детска и родителска надбавка за месец април 2015 година, съобщават от Министерството на труда и социалната политика. Това право е предвидено с Закона за финансово подпомагане на семействата с деца с приходи по-малки от 8150 динара по член на домакинство на месечно ниво или за увеличена надбавка 9787 динара. Наред с това предвидени са и други допълнителни условия. Стойността на детската надбавка се усъгласява 2 пъти през годината, а според приетото решение на надлежното министерство от 1 април 2015 година тя е определена на нивото от 2622 динара, основна надбавка или 3408 динара увеличена. Родителските надбавки се изплащат за първородено дете в размер от около 37 780 динара еднократно и за второ, трето и четвърто дете в размер от около 147 700 динара, 266 000 и 354 500 динара, разделени в 24 еднакви отсрочки. Детската и родителска надбавка се осъществява посредством надлежната общинска служба за детска закрила. Босилеградският поет Радко Стоянчов в петък на 22 май от 18 часа в салона на КИЦ в Босилеград ще представи новата си книга под наслов «Ерогенната зона». Това е третата му поетична книга, сборник от около 180 стихове със социална, родолюбива, любовна тематика, включително детски стихове. Книгата е издадена в края на миналата година от издателство 7 лъча от град София в тираж от 500 бройки. Стоянчов заяви, че екземпляр на новоиздадената книга ще представи и на Босилеградската народна библиотека Христо Ботев, както и следващите месеци от печат ще излезе и четвъртата му книга под наслов «До кога?». Промоцията на книгата е в рамките на празничната програма по случай 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Честването на празника в организация на КИЦ Босилеград ще се състои в неделя от 11 часа пред църковния храм Света Троица в село Извор.
В нашата община утре предимно облачно, минимална температура 11, максимална дневна 23 градуса.